Има да се навакса. Всъщност това е целта на инициативата, да наваксваме. Нали, всъщност инициативата, освен че цели набирането на нови и качествени редактори, другото нещо, което може да се направи, е да се включат различни институции. Ето, например, БНТ конкретно може да помогне при решаването на един друг много съществен за Уикипедия проблем. Липсата на достатъчно мултимедийна информация. Илюстративна към статиите. Да кажем... Разбирам. Тоест, искате от БНТ какво? Картинки? Снимки, видеоматериал. Ние сме сложили тук след деня на отворените врати снимков материал, една много малка част от нашия тук в коридорите, и мисля, че би трябвало да има възможност. Разбира се, не го обещавам от името на телевизията, не мога, но смятам, че добро желание ще се намери и формата, по която да се сътрудничим също. Това ще направи българската Уикипедия още по-мощен ресурс, отколкото сега. Не, че е много мощен, но може, има потенциал. Добре, до този момент, освен на Нов български университет, което е прекрасно, ваши партньори са вестници, Дневник, Капитал, Медиапул, Българското училище за политика, Червената къща, Центъра за култура и дебат и прекрасната идея Горичка, защото тя е доста повече от сайт. От тук нататък кажете така в ефир, след като БНТ вече е нарочено, че трябва да помага. Кои са институциите, без които не можете, които трябва по някакъв начин да се включат в тази инициатива? Няма институции, без които не можем, но всяка институция, която иска да се включи, е добре дошла. Все пак тези, които са така най-отговорни, които най-много в момента сякаш липсват. Ето, научната част на нещата се е включила, защото Богу за когнитивни науки няма как да пишат много хора. Какво ти си говорим, както и за точните. Да, хубаво е, ако професионалисти, наистина професионалисти в дадена сфера, дойдат и напишат това, от което те се интересуват, това, което те изследват. Ти каза преди малко кои са най-големите липси. Интересно, къде има най-много излишъци? Може би за 44-5 хиляди статии това е силна дума, но къде се пише най-много? В какви сфери си се изкушават хората да пишат? Филми, книги. Биографии на личности. Собствени пишат ли са? Някои да. По принцип не е желателно, но се получава. Христо, защо се смееш? Това е нормално. Кой е по-добре от един човек знае как да се представи? Когато инициативата стартираше, едно от нещата, които пишеше в нея, беше, че всеки може да напише за себе си. И Иво тогава скочи и каза, как не може? Имаме основно мерило, че информацията трябва да е енциклопедична. Не всеки човек може да влезе в енциклопедия. Действително има този деликатен момент, че трябва да се преценява информацията, която е качена, колко е значима и колко хора вълнува. Тоест, ако човек се самопреценил за енциклопедист, вие може спокойно да му махнете статията, така ли? Но естествено. Друг много хубав начин всеки българин, ако има желание да се включи в Уикипедия, да се включи, това е описание на града или на селото, в което живее. Нещо, което другите Уикипедии са много богати. Селото, в което живее, страхотно. Да? Може да всяко едно село е вкарано като име в Уикипедия, ако не се лъжа, нали? Да, всяко едно. Но зад повечето няма никаква информация. И ако човек има желание, може да влезе и веднага да попълни тази информация и тя да бъде напълно актуална. Вчера разглеждах в българската версия за села около езерото Дойран, където има дори разбити броя жители според националността им. Информация, която явно е съвсем прясна. Значи върви идеята и със сигурност ще достигне, че надхвърли тези 100 хиляди статии, за които си мислим. Но нека да определим още забрани или ограничения. Освен, че не може да се публикуват неща, които не са значими и интересуват малко хора. Какви други текстове не може да бъдат публикувани? Основно пропагандни. И реклама. И реклама. И самореклама. Така, реклама, самореклама, пропаганда, какво имаш предвид? Политическа? Политическа, идеологическа, всякаква. А ако се формулира като сиви на партия, примерно? Разбира се, това е възможно да се публикува. Имам предвид, че в Уикипедия един от основните принципи е на неутралността. Тоест, когато се представя едната гледна точка, се представя и другата. Това засяга, например, философски теми, религиозни теми. А може ли се публикуват вътре авторски текстове? Тоест, текстове защитени с авторски права? Не. Защо? Защото това е друг принцип на Уикипедия, че цялата информация, която е вътре, трябва да бъде свободна от авторски права. Тоест, не е възможно да се хване един обикновен копи-пейст и да се постави в Уикипедия. Това много лесно се хваща и се изтрива такава информация.
Не, с пример да посоча, не можете да сложите дисертацията си вътре, не можете въз основа на дисертацията си да напишете статия. И да посочите, ако дисертацията е публикувана, напълно може да посочите като надежден източник. Това не ощетява ли по някакъв начин учените или хората, които издавайки подобен тип неща, печелят от това? Не би ли ги дистанцирало? Дали печелят или губят е особен въпрос, защото човека, качвайки веднъж свой текст в Уикипедия, той губи авторските права върху него. Този текст става свободен. Знанието в него става свободно и оттам нататък може да бъде използвано и да се разпространява. А учебниците ще станат излишни и тогава има един такъв момент. И тогава стойността на преподавателя като посредник между знанието, което носи студента, се повишава. Красиво, идеалистично и изобщо прекрасна идеята на Уикипедия и аз много се радвам, че сте тук, за да я споделите в Денят започва и с зрителите на Българска национална телевизия. Така че за финал нещо да не сме казали, да не сме им напомнили. Аз искам да кажа, че попитахте кой е най-добрият сътрудник за Уикипедия, човек, на когото му доставя удоволствие да пише за Уикипедия. Това на първо място, това е хоби и трябва да е приятно, иначе няма смисъл. Абсолютно доброволни начала се прави с ентусиазъм и с любов, я излъчва и е добро, така че пишете, стига разбира се да ви е интересно и да имате какво да кажете, а пък аз сега ви прехвърлям назад, когато интернет го нямаше, за свободни енциклопедии изобщо, защото така думата Хаим Буаз говори също така много за ентусиазъм, но не и за компютри. Георги Чорчопов се запалил по идеята за изграждане на тунел на прохода Хаим Буаз, след като видял плана за тунела по